Здравейте, аз съм Поля Пешева, артистичен директор в Пелучи. Днес ще ви разкажа за топ тенденциите в маникюра за 2025 година. Неутрални нюанси с акценти. Миналата година виждахме много ярки цветове, но тази година неутралните нюанси като бежово, кремаво и бледо-розово ще бъдат на върха. Това ще бъде базата, върху която ще добавим акценти като златисти детайли, цветни геометрични форми и дори перлени ефекти. Омбре ефекти, които ще са хит. 2025 година ще видим много по-необичайни комбинации. От пастелни омбре до светли и тъмни преходи, които ще придават един фин и модерен вид. Минималистични дизайни с фини акценти. Няма да се изпуска и минимализмът, една линия, едно малко сърце или малка плочка. Това ще бъде най-новият тренд за тези, които обичат дискретната елегантност. Забавления с текстури. Нови текстури като метален ефект и 3D детайли ще превърнат вашите ногти в истинска малка арт-галерия. Ако искате да бъдете в крак с модата и да имате перфектен маникюр, заповядайте при нас в Пелучи, където работим с нашите собствени лакове Пелучи, създадени да осигурят перфектен резултат всеки път.